Месец май 2025 година. Велико Търново – историческата и духовна столица на България. И тази година в старата българска столица се проведоха едновременно 3 от най-авторитетните събития от музикални празници Еврофолк. 28-я Старопланински събор Балканфолк, 15-тият български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 10-та световна купа по фолклор Велико Търново. От 7 до 12 май участие в тях взеха над 100 фолклорни състава и индивидуални участници от България и Малайзия. Фолклорните събития се реализираха в рамките на музикални празници Еврофолк с подкрепата на община Велико Търново и под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Акредитирана организация с консултативни отношения към Междуправителствения комитет на Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Музикалните програми и официалните церемонии се проведоха на сцената на Летния театър и в Двореца на културата и спорта Васил Левски в Велико Търново с участието на близо 1500 певци, танцори и музиканти от всички възрасти. От 3-годишните Дария Кърева и София Манолова от Пловдив до 93-годишният Геню Генев от Габрово, вписан в националната система Живи човешки съкровища България на ЮНЕСКО. Заснетият на 20 часа видеоматериал беше излъчен на живо от екипа на Еврофолк ТВ, основен медиен партньор на музикални празници Еврофолк. Нови и стари участници споделиха вълнението си от участието си в Велико Търново пред репортерската камера на медията. Здравейте, добре дошли във Велико Търново. Благодарим за поканата, благодарим за условията, които ни предоставяте. Ние не сме за първи път и сме изключително доволни от всичко това, което ни предоставяте. Какво ви върна тук, в този град, на тази сцена? Наистина, ние сме били в първите години на фестивала. Имахме един доста голям период, в който участвахме в Жива вода Хисария. Сега отново носталгията ни върна. Миналата година чествахме 20 години от основаването на нашия хор и тази година не се полагаше да дойдем отново тук. В Балканфолк участваме, откакто е създаден фестивал. От 28 години? Да, от 28 години. Един път пропуснахме, защото бяхме тогава в чужбина. Участваме всяка година. Това е един форум, който се провежда в нашия роден град. Идват хора от цяла България, вече и от други държави. И така ние се чувстваме горди с това мероприятие и няма как да го пропуснем, да не говорим, че нивото е с всяка изминала година на участниците става все по-високо и за нас е място, на което и ние да си сравним часовниците. Най-много се радвам на участниците с автентичен фолклор, ако трябва да съм честна и искрена. Здравейте, добра среща във Велико Търново. Първо да споделите как се чувствате в нашия старопрестолен град. Здравейте, с огромно вълнение дойдохме отново да участваме на Старопланинския събор, защото отдавна не сме идвали и да подновиме част от изпълненията, които преди знаем и нови съответно. Как разбрахте за този събор и какво ви води при нас? Никога не съм посещавала Велико Търново, а фолклора винаги ми е бил в сърцето и когато разбрах супер случайно от интернет, нямаш как да пропусна. Добре сме, благодарим ви, добре се чувстваме. За кой път участвате в Старопланински събор Балкан? За първи път не.
Как разбрахте за фестивала? Какво ви води тук при нас? Ами по имейл получих покана и решихме да участваме, да пробваме и така. Сега какви са впечатленията? Доволни сме, харесва. Доволни ли сте? Чувстваме се страхотно, много емоционално, много добре ни посрещнахте. Децата са със силен заряд. Утре ще се тръгнем с много добре впечатления. Надяваме се и до година отново да участваме. Радвам се отново да се видим. За кой път дреновци гостуват на великотърновска сцена? Спомняте ли си вече? Ами от 2012 може би 5-6 пъти. Какво ви връща тук? Изключително ни е приятно винаги да присъстваме на фестивали, свързани с фолклорната музика и с фолклора на нашия народ. Ние сме любители на фолклора, на музиката, на танца и това е в сърцата и в душите ни. И това ни връща отново и отново. Много пъти сме участвали в Балкан Фолк, но от няколко години не бяхме идвали. Беше ни така, липсваше ни участието тук на този събор, защото много харесваме. Толкова хубаво организиран и перфектен. Какво ви връща тук на тази сцена във Велико Търново? Фестивалите в смисъл такъв, организацията, присъствието на много различни групи, на чуждестранното присъствие, един вид да си сверим часовници, да видим на къде сме, дори да си откраднем нещо. В регламентите на фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, е заложен състезателният елемент като стимул за високо качество на представените репертуари. И тази година сценичните изпълнения на участниците бяха оценявани от жури в състав: маестро Георги Янков, музикален специалист, господин Валентин Халваджиев, хореограф, и госпожа Мариана Нуцова, етнолог. Официалното откриване на трите музикални събития се проведе на 9 май в присъствието на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и председател на Старопланински събор Балкан Фолк, и господин Нейко Генчев, заместник кмет на община Велико Търново, ресор култура и недвижимо културно наследство. Членовете на журиращата комисия, участници и гости. Добър вечер, уважаема публика, скъпи участници и гости! Посрещаме ви с добре дошли в Старопрестолно Велико Търново. 28-я Старопланински събор Балкан Фолк, 15-ят Български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 10-та Световна купа по фолклор Велико Търново 2025 се провеждат в рамките на музикални празници Еврофолк и под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Поднасям благодарностите на организационния ни екип към община Велико Търново за подкрепата при организацията и провеждането на събитията. Уважаеми дами и господа, скъпи съграждани и гости на Велико Търново, за мен наистина е привилегия да бъда заедно с вас, за да дадем началото на 28-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, който е смятан за най-значимия фестивал за традиционни народни изкуства в Европа. Позволете ми да предам искрените поздравления на доктор инженер Даниел Панов, кмет на Велико Търново и председател на Националното сдружение на общините в Република България, разбира се и моите лични поздравления, и да ви уверя, че община Велико Търново винаги ще стои безрезервно зад това уникално, единствено по рода си събитие. Хиляди участници, стотици колективи от България и други страни, невероятна красота. Освен това, национален шампионат по фолклор, световна купа по фолклор. От създаването си до сега фестивалът е обединил близо 200 хиляди изпълнители, създавайки по този начин мост между поколенията и народите. Но Балкан Фолк не е само сцена, то е живо доказателство за силата на фолклора да съхранява идентичността, да обединява и да вдъхновява. Не случайно великият философ Фридрих Ницше казва: фолклорът е оригиналната музика на човечеството. Той е
музикалното огледало на света. И ето, ние тук имаме едно прекрасно огледало в лицето на нашите участници, на които искам да благодаря. Да благодаря също така най-вече на организаторите, на художествените ръководители, на читалищните и училищни дейци и особено на родителите и роднините, които подкрепят това културно събитие. Заедно с техните усилия всички ние създаваме това чудо, наречено българска духовност. Пожелавам на участниците следващите дни да бъдат изпълнени с много радост, хубави емоции, вдъхновение и незабравими спомени от Старопрестолния град. На добър час! Благодаря ви! Уважаеми господин Генчев, уважаемо жури, уважаеми зрители и публика, скъпи участници, изключително съм щастлив, че мога да открия 28-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Да, както чухте малко преди мен, повече от 200 000 участника са участвали на сцените в Велико Търново и се надяваме с подкрепата на община Велико Търново и следващите години да имаме възможност да даваме поле на изява на толкова много участници, които пазят и предават културното наследство на бъдещите поколения. Пожелавам им успех, здраве и най-вече сили да продължават това велико дело. И така, с радост официално откривам 28-я Старопланински събор Балкан Фолк, 15-то издание на Българския национален шампионат по фолклор и 10-то издание на Световна купа по фолклор Велико Търново 2025. Да ви е честито и успех на всички! Официалното откриване даде старта на поредица от фолклорни изпълнения, с които участниците зарадваха великотърновската публика и телевизионните зрители.
И тази година организаторите на 28-я Старопланински събор Балкан Фолк осъществиха богата съпътстваща програма. На 9 май в община Велико Търново се проведе среща между професор Георги Камарашев, заместник-кмет социални политики и образование, господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, гостите и участниците от фолклорна танцова група към Департамент култура на град Путраджая, Малайзия, и представители на детско-юношески танцов ансамбъл Търновче при военен клуб Велико Търново с ръководител Анелия Вачева. Срещата премина в повишено настроение и с разговори като между стари приятели и самишленици и завърши с размяна на благодарности, подаръци и обща снимка за спомен. В същия ден гостите и участниците от Малайзия посетиха и две от най-големите забележителности в града – мултимедийния посетителски център Царевград Търнов и архитектурно-музейния резерват Царевец. Специален жест към чуждестранните гости от регионален исторически музей Велико Търново. Акцент в съпътстващата програма на Старопланински събор Балкан Фолк беше и едно от традиционните вече събития – поднасене на цветя пред паметника на Илиян Николов, вдъхновител и създател на Старопланински събор Балкан Фолк и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Събитието, което се проведе на 11 май, уважиха с присъствието си малайзийските участници в Старопланински събор Балкан Фолк и представителен танцов състав Хемус към община Враца с ръководител Геновева Спасова. В рамките на събитието господин Калоян Николов изрази благодарностите си към присъстващите, разказа за постиженията на своя баща и подчерта необходимостта от запазването на националната идентичност на всеки народ. Паметникът на Илиян Денев Николов беше открит през 2016 година, лично от генералния секретар на ЮНЕСКО госпожа Ирина Бокова. Част от съпътстващата фестивална програма беше и една от най-големите атракции на Велико Търново, града домакин – аудиовизуалният спектакъл Царевград Търнов «Звук и светлина», който беше излъчен на 11 май като специален подарък от община Велико Търново за участниците и гостите на Старопланински събор Балкан Фолк. Началото на шампионатната система по фолклор на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ беше поставено през 2009 година от господин Илиян Николов. Към днешна дата шампионатната система включва локални, национални, регионални, международни и континентални шампионати по фолклорни изкуства. Те се провеждат ежегодно в различни градове в България и чужбина. Като част от тази система, българският национален шампионат по фолклор Еврофолк се провежда по регламент, базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. Едно от най-високите отличия на националния шампионат по фолклор е номинацията за голямата награда Гран-при Златен Орфей, което осигурява участие на номинираните състави и в крайното класиране за трето, второ и първо място на шампионата. Доволни ли сте? Благодарим. Да, повече от доволни сме. Изявата на нашите възпитаници от Новоханче. Колко дечица се представиха днес на сцената? 36 деца бяха днес на сцената.
Това ни е детско-юношеския състав. Имаме и по-малки. Нека сега да се представите вие и да разкажете за този състав. Аз се казвам Младенка Павлова. Аз съм Теодора Серафимова. Близо 20 години работиме в този състав, в Нови хан, детски танцов състав Новоханче. Групата, която виждате, работи заедно, може би около 5-6 години. Танцуват заедно в този си формат. С какъв репертуар спечелихте тези награди? Нека да кажете за зрителите. Това са двата танца. Единият е новохански лазърки и другия шопско ретро. Това е оригиналното заглавие на музикалната сюита, по която го правихме, с автор Георги Андреев. И просто решихме да оставиме това заглавие, което смятахме, че е много интересно да остане и за заглавие на танца. Какви други танци имате в репертуара си? Основно поддържаме шопски танци, защото сме от центъра на Шопулка, но иначе имаме северняшки, тракийски, основно това. Тези деца заслужават и международна сцена. Били ли сте извън България? Да, децата са се представили в Македония, но тогава бяха първи клас, преди доста години, а сега ни предстои пътуване до Чехия, което през август месец ще ги заведем. Пожелавам ви успехи и там. Нека да кажеш как се казва. Аз се казвам Константин Жиласков. Константин, какво ще кажеш на всички твои връстници в този момент? Че аз съм доста благодарен, че танцувам с тях и се надявам да продължим с този състав. И им благодаря, че са с мен. Как се казваш? Аз съм Магдалена Стойнова. Защо си в този състав? От тук съм от доста време и се радвам, че мога да танцувам с всички тези хора и да ги опознавам, както и да се запознаем с танците и предците на нашата държава. Кой е за теб фолклор? За мен това е любовта към страната ни и към всички наши сънародници. Здравейте и добра среща тук във Велико Търново. Ще ви помоля първо да споделите с нашите зрители и с мен как се чувствате. Здравейте! Чувстваме се невероятно. Всички са много щастливи, много развълнувани. След днешната изява, след толкова много награди, чувството е неописуемо. Ще
ви издам малко от разговора на масата на журито. Огромно израстване на хора от миналото ви участие, миналата година и днешното. Как го постигнахте само за една година? Ами с много репетиции, с много труд, с много усилие. Жените са много талантливи, ангелогласни и наистина с много труд. Наистина резултатите са на лице. Кога е поставено началото на Неранза и какъв път изминахте до днес? Неранза е съставена преди доста години. Аз съм ръководител на хора от съвсем скоро, година и половина някъде. Сме заедно в този колектив. И през годините също са печелили много награди, имали са много отличия. А за последната година, година и половина, наистина имаме много участие, много конкурси, винаги завоювани първи места и се стараем да поддържаме доброто ниво на състава. С кои произведения се представихте тази вечер? Днес изпяхме Девойко Мари Хубава, обработка на Филип Кутев. След това изпяхме Що ми е мило и драго на Петко Стайнов и Джилмано Джилберо на Иван Кавалджиев. Поздравявам ви за това, което показахте наистина. Пожелавам ви още много успехи за напред и когато имате възможност, заповядайте отново. Много благодарим за топлото посрещане. Благодарим ви. Здравейте и добра среща отново във Велико Търново. Стана ви любим този фестивал, като че ли? Да, наистина, не идваме за първи път и за нас е истинско удоволствие да сме отново част от това прекрасно събитие. Самата атмосфера, самият град, благодаря на организаторите, страхотна организация и за нас е чест да сме отново част от това събитие. Тази година с каква програма се представихте? Тази година заложихме, благодаря за въпроса, на женски танци. И това са най-новите ни танци в репертуара, а именно първият танц, който представихме, беше Крайдунавски игри, танц, който е създаден специално за танцов състав Хемос при община Враца, по музика на невероятния композитор и главен художествен ръководител на държавен фолклорен ансамбъл Филип Кутев. Благодаря му от сърце, и хореографията на брилянтния хореограф Ивайло Иванов. Хореографията и постановката на този танц бяха на тези двама прекрасни хореограф и композитор. Благодарим от сърце. И вторият танц отново е от репертуара на държавния ансамбъл Филип Кутев. Ние с тях можем да кажем, че така работим заедно. Хореографията на Ивайло Иванов отново, а музиката отново на главния художествен ръководител, композитора Георги Андреев. Това са най-новите танци от нашия репертуар, затова тази година заложихме на тях. Нека да припомним малко от историята на състава.
Съвсем накратко ще бъде, защото няма да имаме толкова време. Танцов състав Хемус при община Враца е създаден през 1967 година и за годината на своето съществуване е носител на много награди, не само на наши, но и на международни фестивали, като най-така голяма и значима, поне в момента се сещаме, гран-при от международен фестивал в Владикавказ през 2013 година. Разбира се, има още много, но в момента ме изненадахте с този въпрос. И в Миличи също спечелихме първо място и там имаше и парична награда, 2000 евро парична награда, която ние вложихме в костюми. При нас всяко нещо, което се прави с чувство, се прави с мисъл, се прави с любов и затова са такива резултатите. Гордея се с танцорите на представителен танцов състав Хемус. Пожелавам ви успехи в крайното класиране. Вие сте един от абсолютните шампиони на България. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря на танцорите на танцов състав Хемус за всеотдайността, за таланта, за любовта към българския фолклор. Дигнали сме летвата и ще скачаме, както казваме на врачански. Искам да благодаря на още един екип от хора, а именно ръководството на Община Враца. Това е танцовият състав на Община Враца, за безрезервната подкрепа във всяко едно отношение. И това е. В оспорвана надпревара премина и конкурсната програма на 10-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2025. Номинация за голямата награда на авторитетния форум заслужиха няколко фолклорни състава. Първо да споделите с мен и нашите зрители как се чувствате минути след изпълнението на сцена и след получаването на тази номинация за голямата награда. Чувстваме се изключително щастливи, защото имахме здравословни проблеми, то се лечи и по Кобова, но надяваме се успяхме да се справим. Много благодарим и сме изключително щастливи. Триото е създадено от 2011 година, но в този си състав в момента е от 2 години. Де-факто, това е новото ни попълнение. Миналата година беше за първ път на този форум. Беше изключително развълнувана, даже да подчертая, че спа с златните медали, така че този път, както виждате, повечето неща са в нея, което я прави изключително горда и щастлива. Ние също сме горди с нея, защото за много малък период от време успя да научи около 14 песни. Не една, не две, 14 и да се включи наравно с нас в колектива. След една година заедно с тях, какво можеш да кажеш? Как се чувстваш сред тях? Как се чувстваш на сцената с тях? Много добре, много са талантливи и се радвам, че мога да пея с тях. Рени има основната задача да избира песните. Избираме песни, които не се пеят много, които не са толкова популярни и имаме и много сложни, между другото, песни и правиме и сериозни изпълнения. Репертуара Рени го търси от стари баби, нали, каквото може. Грамофонни плочи също. Да. И де-факто се стремим, освен да са малко известни, за да можем да ги популяризираме, което е нашата действително цел, за да може да се съхрани, да се обогати
да се обогатим и ние, и хората, които ни гледат. И е много важно да пасва на нашите гласове. Благодаря ви за това интервю. Поздравявам ви за приза, който получихте и ви пожелавам успехи в крайното класиране на Световната купа по фолклор. Благодарим. Ние се радваме, че имаме контакт с вас, че сме ваши участници и се гордеем с това, което правим заедно. Това е най-добрият фестивал, който има в България. Поне моето мнение е такова, а лично мисля, че и другите. На високо ниво, много добра организация, въобще всичко е както трябва да бъде. Радвате ли се на наградата? Да! Добре сте ни дошли отново във Велико Търново. От 5 годишни до колко бяхте на сцена? От 5 годишни горе-долу до 60. Сериозна възрастова разлика. Поздравявам ви за този успех, който постигнахте тази година. Наистина бяхте невероятни. Поздравления! Благодарим. Също така искам да благодаря на новите ни попълнения, които тази година се включиха. Това са наши нови мъже и момчета, които така доста ни подкрепят. Много бързо научиха репертуара на състава. Затова може би днес така се представихме толкова добре. С какви танци се представи? Днес се представихме с шопска суита на Димитър Димитров, с северняшки танци и шопска копаница. По моя хореография, като шопката суита на Димитър Димитров, казах вече. Личи си, че доста сте поработили, за което отново поздравления. Нека сега да припомним от историята на Средногорски полах. На колко години станахте? Тази година станахме на 13. След 2 години ще готвим 15 годишнина. Почват вече плановете, нали, за тогава. И доста бързо отлетяха тези години. Къде сте били в чужбина? На много места сме били в чужбина. В Гърция, Турция, Испания, Италия, в Чехия. Доста места. Кой е най-високия приз, който сте имали до сега? Най-високия приз Златен Орфей в Балканския шампионат по фолклор в град Хисаря 2019 година. Искрено ви желая успехи в крайното класиране на Световната купа по фолклор Велико Търново и ви каня утре вечер в 18 часа на официалната церемония за връчване на наградите на крайните победители. Сега се разделяме до утре.
Здравейте! Нека да се представите за нашите зрители. Казвам се Мей Арджи от Малайзия, арт-директор на групата. Казвам се Малиха Афиях на Бинти Абдул Халим от Малайзия. Казвам се Уан Билал Муаят бин Уан Мо Ханиф. Бяхте номинирани за Гранд При на Световната купа по фолклор Велико Търново. Радва ли ви тази награда? Да, много. И бихме искали да ви благодарим за предоставената възможност да участваме и да получим тези награди. Много ви благодарим. Нека да разкажете за мястото, от което идвате. You are a beautiful country. Идваме от красива страна Малайзия. България също е много красива. Толкова интересни места видяхме тук и ние наистина се надяваме да можем да дойдем отново в следващия път. Искаме да поканим всички вас. Елате в Малайзия, защото и там има много интересни места. Кога е сформиран този състав и каква е неговата история? Actually, I am a founder for Kalofat Seni, Putrajaya, which is the first... Аз съм основател на фолклорната група, която е първата група в щата Путраджая. В този състав влизат танцори от различни училища в Путраджая. Какъв е репертуара, който българските зрители видяха тук? Идеята, която представяме, е цветовете на Малайзия. Всяка хореография, която изпълняваме, е свързана с различни моменти от живота на малайзийците. So overall we have been performing 6 dances. Общо представяме 6 танца. Един от танците изпълняват нашите красиви момичета. Нашите момчета също имат свой танц. Представяме и борнейски войн в танца Пирит, както и в Авон. Какви други участия сте имали по света? Пътували ли сте? България е първата страна, която посещаваме. Какви са впечатленията ви от България, от фестивала? България е много красива. Харесахме всичко тук още от първия ден. Вие всички бяхте много отзивчиви към нас още от самото начало. Благодарим ви за всичко. Благодарим, благодарим! Pejuang terakhir membawa bakti. Ini adalah kisah benteng terakhir. Putra puteri memberi salam bumi dan langit. Pejuang terakhir membawa bakti. Ini adalah kisah benteng terakhir. Berpakaian hitam di dalam galangan, tidak menari tetapi mencipta tali. Tari sembah di dalam galangan.
Цъфтя и Китна Тракия на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Поздравявам ви с това, което показахте и с наградата, която заслужихте. Как се чувствате в този момент? Страхотно, развълнувани сме, щастливи сме и благодарим за приза. И сме горди, да. Много ли ви костваше да стигнете до тук? Ами с много танци, много песни, упорит труд, стискане на зъби и любов към българския фолклор се постигат нещата. Скажете ни за този ансамбъл, кога е създаден, какъв път изминахте преди да ви видим ние? 65 години ни предстоят да правим тази година. Много труд трябва да фърлим, но въпреки всичко с тези прекрасни танцори, певици, музикантите, които в момента не можаха да пристигнат. Но смятаме, че ще постигнем целта, която сме си поставили. Ами, нека да посветим тогава тази световна купа на тази годишнина. Съгласни ли? Така, да. Това е един добър старт, за да постигнем и крайната цел юбилей. Така, в кои държави сте били през тези години? Можете ли да ги изредите? В Гърция, в Турция, Македония, Сърбия, Франция, Италия. Много години, почти целия свят. На какъв репертуар заложихте за това участие? Изцяло сме се посветили на Тракийската фолклорна област. Това са ни танците в това участие, което направим. За автори? Кирил Харалампиев и Стефан Статев. Музиката на Стефан Статев. Така, благодаря ви за това участие и за това, че представихте Китна Тракия на нашата сцена, наред с Родопите, Шопука, Северна България. Вие представихте наистина по достоен начин Китна Тракия. Живи и здрави и още много успехи! Благодарим! На нови срещи! Решението на журиращата комисия относно крайното класиране на участниците, номинирани от представянето си в Балканския национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2025, беше обявено в рамките на официалната церемония за закриване на форумите. Награждаването стартира с връчването на грамоти на най-малките участнички в Старопланински събор Балкан Фолк. 3-годишните Дария Кърева и София Манолова от Пловдив. Специална грамота и подаръчен комплект от туристическа агенция Event Vacation ЕОД бяха връчени на танцов състав при детска градина Боряна, Пловдив. Наградата на община Велико Търново с кмет инженер Даниел Панов беше връчена от господин Георги Чукуров, главен експерт, дирекция култура, туризъм и международни дейности, на малайзийските танцови групи и индивидуални изпълнители от Путраджая. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ отличи с награда фолклорно трио Овлига от град Дупница. Връчването на отличията на победителите от крайното класиране на 15-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк започна с обявяването на третото място. Бронзовият медал на шампионата и бронзовия Орфей спечелиха децата от танцов състав Новоханче към Народно читалище Иван Вазов 1928 от село Нови хан, област София, с художествени ръководители Младенка Павлова и Теодора Серафимова. Второто място зае представителен танцов състав Хемос от град Враца
с ръководител Геновева Спасова. Съставът получи сребърния медал на шампионата Сребърния Орфей и титлата Абсолютен вице-шампион за 2025. Първото място на 15-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2025 спечели представител на фолклорна група Неранза към Народно читалище Напредък 2001 град Нова Загора с художествен ръководител Дима Йорданова. Съставът получи златния медал на шампионата и титлата Абсолютен национален шампион за 2025. Златния Орфей и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Благодарим ви! Трогнати сме, щастливи сме, развълнувани, щастливи. Нямам думи, наистина. Благодаря. Благодаря на всички. Церемонията продължи с обявяване на имената на съставите, заели първите 3 места в конкурсната програма на 10-та световна купа по фолклор Велико Търново. Трето място в международната фолклорна надпревара заеха танцовите групи от Департамента по образование в Путраджая, Малайзия. Те получиха бронзов медал, купа диплом и парична премия от 200 евро във вид на ваучери за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Второ място в крайното класиране беше отсъдено за танцов състав Средногорски полах от град Ихтиман с художествен ръководител Десислава Иванова. Съставът стана носител на сребърен медал, купа, диплом и парична премия от 300 евро във вид на ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Носител на Гран-при Световна купа по фолклор Велико Търново за 2025 година стана представителен ансамбъл за народни песни и танци Кит на Тракия към Народно читалище Тракия 2008 град Хасково с главен художествен ръководител Руско Русев, хореограф Иван Иванов и диригент на хора Русица Делева. Победителите получиха голямата купа на форума, диплом, удостоверяващ първото място и ваучер на стойност 500 евро, осигурени от ЕАФ за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Скъпи организатори, скъпи гости, от името на представителния ансамбъл Кит на Тракия искам да благодаря за голямата чест, за първото място, да ви поздравя за прекрасната организация, да ви пожелая нови успехи и да живее България. Благодаря. В края на церемонията, паралелно провежданите в Велико Търново музикални форуми бяха официално закрити от господин Калоян Николов. Уважаеми господин Чукоров, уважаемо жури, зрители, публика и уважаеми скъпи участници, за мен беше огромно удоволствие след тези минути на радост, така споделени между всички нас и тези 3 дни на страхотно представяне на повече от 1500 участника, повече от 100 колектива. Надявам се, че всички са останали доволни. Надявам се, че са събрали енергия да продължат да обичат, да пазят и да продължат да съхраняват и предават на следващите поколения знанията, познанията и нашите традиции. Благодаря на всички и ви желая здраве. Сега дойде време да закрием 28-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 15-то издание на Български национален шампионат по фолклор и 10-та Световна купа по фолклор Велико Търново. Обявявам 3 форума за закрити и ви пожелавам здраве и се надявам следващата година да се видим отново. Минало, настояще, бъдеще. Дългът да се поддържа жива паметта за историята и културата е качество единствено на отговорните към бъдещето си нации. Съхраняването на фолклора и неговото популяризиране са сред основните задачи на фестивалите, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни.